Следващите минути група Млади хора ни така помагат да разпалим коледния дух и да се върнем в безгрижните дни на детството. Предлагам ви да чуете чудо подари ми на Натали Ангелова, Ева Георгиева, Елина Дашина, Кристиан Янкулов, Велин Михайлов, Крис Попов, Момчил Косев и Вася Попова. А след това посрещам и трима от отговорниците за този музикален проект тук при мен. Приказен ден. Искам ти да бъдеш с мен. Да се борим снега. Пак да бъдем с теб деца. С блестени от смях очи. Този миг в празник да превърнем. Нова песен да звучи. Времето да върнем. Натали, Ева и Кристиан са при мен, за да ни представят новата си коледна песен. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Здравейте! Много се радвам, че група Млади свежи хора всъщност създавате тази прекрасна коледна песен. Да кажем, че видеоклипа все още не е готов, това беше предпремиерно. Да. Чухме една минутка от нея. Натали, ти си главният отговорник, като че ли да събереш всички тези хора. Давай, шефе! Абсолютно! Ами, така се случи, че една сутрин се събудих с идеята за подобен общ проект. Чакай, сега с интерес. С интерес, така, внимателно. Да, и всъщност започнах да се обаждам на моите приятели и колеги. И те с голям ентусиазъм подходиха към това нещо и казаха да, ще го направим. Дори да имаме малко време, защото наистина това се случи преди месец, хрумването на тази идея. Просто беше съвсем скоро. И след това решихме да цялото това нещо да е с благотворителна цел. И да помогнем за построяването на детска площадка в двора на фондация Конкордия. Там се грижат за деца в неравностойно положение. Помагат им да получат по-добро образование. Възпитават ги. Въобще осигуряват им една така добра среда на живот. Ще ми разкажете повече за това как можем да помогнем всички ние всъщност за осъществяването на този проект. Ева, Крис, предполагам с охота веднага сте приели така поканата. Щом е свързано с музика и благотворителна кауза, няма как да останем безразлични. Ние сме първи. А иначе от кога така се познавате с Натали и работите заедно? Всъщност сме съученици от академията, да. Музикалната всички. Академия в София. Всички ние сме едни магистри от там. Съвсем пресни при това, да. И сме, може би, така най-близката компания. Тя покани най-близките си приятели. Нали, Натали? Тоест, приятели в живота и... Приятели и в живота и колеги от академията. Независими млади артисти. Това е много важно. Да. В превод сами си финансирате песента. Сами се оправяме песента. С всичко. Накратко много добре го формулирахте, да. Специално за тази песен всеки се включи абсолютно безвъзмездно в проекта. С много любов. Да, с много любов. И наистина си лечи. И с много мандарини. Лечеше си просто през цялото време, докато създавахме и песента, и видеоклипа, че просто има желание у всеки един. Разкажете ми малко повече за песента. Всъщност, кой е отговорника за текста, за музиката? Как се разпределиха ролите? Аз си спомням една сутрин, докато така тихичко си спах, тя ме събуди с гръм и трясък, Натали. Имам една идея, идвам у вас! И аз само казах, добро утро, добре, чакам те. И тя дойде с телефончето, беше си го записала. Да. Ей така, просто вика, събудих се, дойде ми мелодията, дойде ми малко текст, имаше съвсем няколко думи. Да. И на мен ми стана толкова сладко, казах, супер, нали, това беше сходно и при мене. Да. Кристи, те ще се буди. Да, да. Също така, че Натали е най-рано будна. Няма как с такова събуждане да не се съгласиш. В 9. Рано будна, явно активна в ранните часове на деня. Ами и в късните май. В ранните не е толкова. Всъщност текста го създадохме заедно с пианистката Елина Дашина, която също пее в песента. И всъщност аз... Деня, в който ми хрумна идеята, отидох при нея, веднага вечерта седнахме на пианото,
запях и какво ми е хрумнало. Първо с на-на-на, то така започват нещата. И после вече избистрихме за какво искаме да пеем, какво искаме да е съдържанието, какво искаме да предадем чрез текста на тази песен. Е, на-на-на имаше няколко ключови думи, като Коледа. На-на-на, Коледа, на-на-на, Коледа. Така стават всички песни. Започват с на-на-на или с дуби-дуби-ду. Тули-боли-бода отил най-вече. Да, така, да, също. Се остават така. Да. Всъщност, видеоклипа вече е готов, макар че остават финални штрихи по монтажа. Него къде го заснехте? Да, виждам, че било голямо парти. Общо да. Добавлявате, ядете си мандаринки. Похапнахме, пинахме. С коледно настроение, както е всъщност празника в къщи. Това искахме да пресъздадем. Да, и се вдетинихме много сериозно. Е, т.е. аз бях себе си. Тя беше себе си, ние се опитахме да се адаптираме към нея. Успяхме. С тази хиперактивност и лудост нейна. Много хиперактивна, 14 годишна и ние се опитахме... Не, на 15 стана сега, може. 15 ли направи? Предстои ми да ги... Да, и се опитахме и ние да се включим към това нещо, но мисля, че се получи много успешно. Беше много живо, много енергично, много детско. Имаше бой за сглавници, имаше някои контузени, но това са жертвите на... Във видеото всъщност заснехме в къщата на социоложката Мира Радева, която така с удоволствие се включи в проекта и ни помогна с това нещо. Има няколко деца, които участват. Сега... На кой са дечицата? Не са наши. Не са ваши. Ми вие сте на 15, няма как да имате деца, да ви казвам. Тя, да. Дечицата са Николай Баджаков. Това е, така да кажем, мой ученик. Аз понеже преподавам, занимавам се с едни дечица, водя музикална занималния в... към под дъгата. Госпожо, вие сте най-добрата. Да, госпожо. Като нещо като детски кът. И той участва. Участват Михаела и Андрея Сотирови. И, Тото да не забравим. Тото е кучето, което участва в клипа. Част, и още едно момиченце, което всъщност... Не беше той. Не, не, куче. Не. И финалните, понеже видеото завършва с и песента с... Няма да издадем точно, но едно детенце участва накрая. Няма да издадем. Зърница да скалова. Да, няма да издадем, но едно детенце участва накрая. А всъщност кога ще могат нашите зрители да видят вече завършен целият видеоклип? Кога го планирате? Утре! Утре! Нали? Много година, мисля, че. Някъде. Вижте сега, първо в момента е ретрограден Меркурий. Звездите така... Кога е удачно да го пуснем? Много важно, кога да. Е удачно? Аз не мога да кажа, Люмиер, не голи за всякото. До кога е ретроградния Меркурий? До 23-я, ама то... Между другото, на вече късно вие. Значи ние на два... Ако го пуснем на ретрограден Меркурий... Еби, по-малко гледания ще има, но пак ще зарадва хората, докато е тежък периода, разбираш ли? Най-важна е каузата. Хайде да си поговорим сериозно за каузата. Много се забавляваме и сте ми много готини, но така или иначе сте подели и тази инициатива. Натали, ти спомена, но по какъв начин хората могат да се включат, защото вие не получавате хонорари и разбрахме, нямате спонсори за заснемането на този продукт. Реално инвестирате гласовете си, времето си, емоциите си, за да помогнете, да подадете ръка. И за нас е много важно да направим децата щастливи. И всъщност да ги зарадваме за празниците и изобщо. Всъщност, по какъв начин могат хората да изпращат и да даряват средства? В сайта на Конкордия има банкова сметка. Както и... Виждате, между другото, на екраните нашите зрители в момента. Това е банковата сметка. И всъщност ние към песента, когато я качим заедно с видеоклипа, ще прикачим линк към сайт, в който отново може да се дарява средства и също банковата сметка. Чудесно. Хайде да си кажем говорим. Също, че Натали ходи там при тези деца. Тя лично ги познава и те я обожават. Да. Всъщност оттам дойде цялата идея. Да, всъщност ги познавам от 2015 година, понеже... Така се грижат за тях, че да им осигуряват различен вид дейности, да могат да се развият в различни насоки. И те посещаваха школата по танци на моя много близка приятелка, школа по танци Вероник. И там се запознах с тях, помагах им в подготовката за един фестивал. И наистина прекрасни дечица. Хайде да си поговорим за Коледа, защото така или иначе тя наближава. Това е мотива на вашето парче. Вие как се забавлявате? Как въобще то не е много за забавление, то е за семейно празненство. Как изглежда Коледата на любимата кифла на цяла България? Чух си името, здравейте! Ами с топли кифлички. Да. Аз, както знаете, съм вегетарианка и особено на бъдни вечер, когато всичко е постно, за мен е един истински рай, че всички...
От кога си вегетарианка? От 2 години, скъпи. Ние се опознаваме сега. Еми така е. Криси, по-често сторите, да ни каниш. Сте така приятно, опасно близки, ама явно виж не знаеш. Не сте вечеряли заедно. Не, не сме. Замисли се, Кристиане. Твой такой, да кажеш. Аз съм пълната противоположност, аз съм месояден. И ще бъдем с семейството, винаги по време... С бутче в ръка. С бутче в ръка, да. Може и червено вино в скромни, умерени количества. Камина обичам да има, така мириса на дърво, да гори. И нали, ако може да не е покрива на къщата. И на мандарини, да кажем. И на мандарини най-важно. Винаги, това много ми хареса текста на песента. Винаги аз от дете асоциирам Коледа с аромата на мандарини. Всички това е, сме да. Да. И това за мен е много хубаво, че най-накрая виждам това нещо да се включи в текст на песен. Така че яжте повече плодове. Яжте повече плодове. Мандарини. Ще чуем след малко. Обещали сте на моя продуцент и на нашите зрители да ни изпеете за мандарините. Натали, кажи ни ти твоята Коледа как изглежда. Ами, моята Коледа, това е специален празник с семейството. Ние си имаме традиции вкъщи, с отваряне на подаръците рано сутринта. И въобще свързвам го с много така топли чувства и емоции. Аз винаги много се подготвям за този празник и ми е любим. Всъщност Коледа ми е най-любимия празник. Супер, хайде сега за мандарините. 3-4 мили деца. Аз като класната. Вие сте диригента. Да. Ние. Аз съм. А госпожо, вие дайте тон. И аз съм на 16-та и че така, не ме засяга да ми говориш сега на госпожа. Готови ли сте? Коледа, Коледа, с аромат на свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми. Коледа, Коледа, с аромат на свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми. Добре. Много сте сладки, супер коледен дух и атмосфера създавате. Финално отново връщайки се назад в годините, коя е най-лудата ви Коледа и така успявали ли сте в годините да издебнете дядо Коледа, да му дръпнете брадата, да му откраднете чувала с подаръци? Някой луд детски спомен. Ами аз веднъж тъмън да го хвана и ме занимаваха да ми показват едни стари снимки и нашите казаха, тъкмо, изпусна го за секунди. Аз и тичах, спънах се в снега. Обаче не го видях. Така и не съм го виждала, но това не означава, че не ми носи подаръци. Напротив, носи ми всяка година, защото съм добра и послушна, каквито трябва да сте и вие. Да, аз моята случка с дядо Коледа, веднъж се снимах с един дядо Коледа и след това го ритнах. Защо? Наистина си пълно противоположно. Да, нямам спомен защо. Защото, сигурно... Нямах подарък, може би, не ми е дал нищо. Нещо такова, да, ще... даже напротив, ние му дадохме за да се снимем. Лош дядо Коледа фалшив е бил, да знаеш. Фалшив беше, да. Истинския никога не може така да направи, че да те провокира. Иначе до ден днешен го чакам през комина да дойде. За сега не сме се срещнали, но нищо не се знае. Той е много бърз. Ти представяш ли си да обиколи цялото земно кълбо? Да, обикновено докато спим. Успява. Оставяме чаша с мляко, но... бисквитки. Да. И бисквитки да хапне. Аз обаче мисля, че видях истинския. Така ли? С такива светло-сини очи. Съвсем като истинския. Къде? Ще не знам какви очи има дядо Коледа, наистина ли? В Финландия или да, къде? Да, не дойде в Монтана. А, в Монтана? Да. Поздрав за всички от Монтана и от Галича, разбира се. Там ни лайкват най-много. Баба Стефка. Специално за баба Стефка, която не пропуска всяко предаване на Криси. Знаем, баба Стефка е фенка и на Ева, и на всеки следобед. Какво ви предстои след нова година, мили хора? Планирате ли следващи проекти? Една цяла нова изпълнена година с нови проекти, смятам. Да. Аз имам много, даже... Подиграва ми се, че пъпля в ефир. Така ли? Няма проблем. И пак си сладка. Ние не сме забелязали. Много ясно. Да почнем и ние да пъпля. Дай, кажи сега какво се падих ти след нова година. Аз също мисля да пусна песен, но още не съм решил кога. Някъде се сетете и си ти пълзи. Добре, някой нещо сериозно ще каже ли за финал? Опитайте се, опитайте да... Да, не си наготвим проекти, аз също работя върху няколко нови проекти след нова година. И така трябва да мислим положително, както Ева винаги казва. Винаги. Тя ми е така, може би винаги ме кара да... Аз понеже съм човек, който...
просто понякога се отчаива или да кажем, че... Лек депресант. Да, понякога. На моменти само. Така че Ева е човека, може би, който винаги казва, спокойно всичко ще стане както трябва и най-хубавото ще се случи. Вярвам, че е така. Да. Пожелавам ви го. Много ви благодаря и успехи ви пожелавам. И ние ви благодарим. Благодарим като лидер в позитивното мислене. Весели празници на всички. Да, бъдете здрави и мислете позитивно. И намасте. И много усмивки. И яжте месо. Не дей така. Хайде, това е финала на днешното издание на предаването. Останете с канал 3 и новините. Те започват след минути. До утре точно в 4 следове.